Панорама следи личности, имена и събития от историята на Варна, които ни свързват с европейските ценности. Панорама следи. Неделя в 18:30 часа с Любомир Кутин. Здравейте, уважаеми слушатели! Вие сте с предаването на Радио Варна «Панорама следи». Автор и водещ е Любомир Кутин, а на звукорежисьорският пулт е Кремена Георгиева. В поредица от предавания ви запознавам с музикалното минало на Варна, създаването на Варненския оперен театър и първия български музикален фестивал Варненско лято. Последното ни предаване чухте уникален запис от преди 16 години, в който голямата ни певица Гена Димитрова с присъщото си увлечение и страст разказва за своята бляскава, но не лека съдба. Тогава тя гостува на фестивала Варненско лято с една от коронните си роли – Турандот от едноименната опера на Джакомо Пучини. Продължаваме нейният разказ за големите диригенти, с които е работила, и да го илюстрираме с нейни музикални изпълнения от Златния фонд на Българското национално радио. Аз с Абадо съм правила само една продукция на Макбет, която беше стара постановка. В Скалата, да. Си спомням, че беше един такъв малко набързо. Не, той не беше припрян, той не е припрян човек. Той е спокоен, много хубаво работи. И си спомням, че като всяко нещо, което искахме, защото бяхме уморени, беше края на сезона, искахме да се съобрази с нашите трудности, които имаме, той абсолютно ни задоволяваше, въпреки че също изискваше. И си спомням последно действие, понеже Стрелер го е направил, на средата на сцената се издига една стена, която стои така. И Леди Макбет върви по нея и тя се клати. Арията е много трудна и трябва да се пее пианисимо. И аз започвах действително с този глас, който човек не носи, когато вълнува. Тя върви и тя е сомнамбул. И това се оказваше много по-тихо от оркестъра. И си го спомням как казваше: слушайте гласа. И клякаше да разбере оркестъра, че трябва не аз да се съобразя с тях, а те да се съобразят с мен. Тоест, това искам да ви покажа, че това е един човек с изключителна музикална чувствителност. И той не е напразно зае мястото на Караян. Плюс това, че той е много работоспособен, но искам да ви кажа едно нещо, че тия хора са толкова големи стахановисти. Те почти нямат личен живот. Тяхното е само труд от сутрин до вечер. От един сезон до друг сезон. Например, един майстор Мазъл. Той пътува всеки втори или трети ден от тук до другия край на света и почти прави концертите си, защото той има регионална памет, почти прави концертите си без репетиции. Вярно е, че се избира и дирижира само най-големите оркестри. На маестро Мути трябва да ви кажа, че това е диригента, с който работи Скалата вече от много години, който най-много репетиции дава, най-много репетиции иска и иска това, което се правеше на времето. Например, винаги преди спектакли се правят репетиции с пиано. Целият състав с пиано пее всичко с глас. Това вече никой по света не го прави. Прави се репетиция в зала, тя се казва ансамблова репетиция, това се правеше много в нашия театър. Ансамбло сега се прави, но без глас. Не, сяда се от първата до последната нота на пиано, свири пианиста, диригента дирижира и спира всеки певец и му иска: изпей ми го с глас, да видя как ще се получи на сцената. Не може да му убеди, че ти имаш глас и няма да ми го изпееш в кът. Това се правеше и се правеше преди години. Го е правил Серафини, го е правил Тосканини. Това е кухнята на нашата работа. Фактически Франко Сеферери това каза: аз съм се научил целият репертуар с Серафин на тия репетиции, а не после, когато ще дойде диригента в последния момент, ще пусне оркестра и ние всичките сме на сцената. Той въобще не познава човешките възможности на всеки. Всеки певец е различен. Маестро Мути е един, който работи. Той изисква, даже филм има. Дали правилно изисква, дали по традицията, той има собствен музикален гениален вкус. Понеже той е обединяващото звено, което много певци не могат да разберат и което старата гвардия искат да копират, нещо се прави на примадони. Не, вашето темпо не ми е хубаво, аз не мога да отговоря на вашите изисквания, ще правя каквото си искат. Той в крайна краща, кой е по-силен от теб, да протестирайте и спъжда.
accette dono, ma scegli di regnar, che tardi non c'è Панорама следи. Какво е отношението на Гена Димитрова към българските диригенти, което тя сподели преди 16 години, непосредствено преди паметните спектакли на операта Турандот в Варненския летен театър? Артистът е длъжен да колаборира с режисьора, въпреки че напоследък се навъдиха много режисьори, които нищо не разбират и които искат неща, които нямат нищо общо с това, което правим, и с диригента абсолютно непременно. Но бедата е, че напоследък има много диригенти, които не знаят какво да изискват. Нямат школа. Свършиха с школите за диригенти. Няма кой да ги подготви. Те сядат на една репетиция и не знаят какво да искат от певеца. Състоянието на диригентската професия в България? Ами вижте какво, аз не виждам пък млади диригенти. Ние, че нямаме млади диригенти. Аз не ги познавам, не съм пяла с тях, нали, пяла съм с Владко Гилоров един път, Владко идва от друга школа. Да. Но мисля, че трябва крайно време да се пуснат много млади диригенти. Пускайте ги да дирижират. Нека да паднат, нека да се провалят. Ние искаме веднага човек да преуспее. В чужбина страшно много хора правят кариера, дето се казва асонди скандали. Най-напред събират неуспехи, докато стигнат до успеха. А у нас, като направиш един неуспех, вече никъде не те пускат. То не може така. Трябва да има неуспехи. За голямо съжаление, нашата работа е публична. Неуспехът става публичен. Но след като човек се занимава с това, нещо трябва да върви по някакъв начин напред. След 5-то, след 10-то представление или опит, като разбереш, че той не може, значи има нещо, което на този човек му пречи да се изявява. Не е достатъчно да седиш вкъщи и да победиш един концерт. Можеш да се отваряш пред публика. И затова аз на всичките хора, на които се мъча да преподавам или идват за съвет, пред мен казвам, не са достатъчни качествата да имаш глас. Не е достатъчно качеството да бъдеш професионалист, да мислиш, че си нагълтал всичките знания, какво да правиш. Да видим, ще можеш ли на сцената. Певеца, таланта поначало, певеца специално, за съжаление, мързеливо същество. А той каза, аз съм певец, аз имам глас. Никой не може да ми го вземе. О, Господи, никой не може да ми вземе и тялото, никой не може да ми вземе главата, но когато за нищо не ти служи, за какво ти е? След като едно тяло спи само и яде, пък нищо не произвежда, не ще даже ръцете ти не ще да те измият, главата ти не ще да те изкомандва да се направиш на човек, ами живееш като животно, то няма тогава никакъв смисъл, нали? Така че мене ми се иска така, когато идвам в България, да намирам неща, които са по-готови, хора с повече ентусиазъм, но не мога да ги обвина. Аз знам какво значи да се бориш за елементарни неща и тогава не можеш да мислиш за голямо изкуство. Но не съм и съгласна, че когато имаш много условия, можеш да постигнеш голямо изкуство. Многото условия, т.е. удобствата, същото оставят да живееш и не ти да. Аз мисля, че дават възможност да вървиш напред. Мисля, че това, което аз специално за себе си отговаряйки, притежавам един голям ентусиазъм към изкуството. Страст. Аз се заболявам на сцената. И аз се спомням Капучили преди няколко години, преди да преживее катастрофата, която преживя и вече не пее. Той казваше така: знам, че съм възрастен, бе. Знам, че вече гласа ми не е достатъчно. Но аз се забавлявам на сцената. На мен ми е удоволствие, не ми тежи. Когато, както казваше Гилоров, когато правеха Борис в скалата на времето на руски, и играеха италианци, пееха италианци, те не знаят какво казват. И казват, те не играят моята власт. Аз му заповядвам нещо, ма той си пее на някъде, ма той не ми отговаря. Те не играят моята власт. Следователно, неговият персонаж като властител, като командващ човек, той обеднява. И в този случай ти делиш неуспеха на другите. Въпреки че ти си готов всичко да дадеш, сега единия мъкне колата, па другите така са готови. Те не са се и натоварили на нея, те така са мъчни, не знаят на къде да върват и върват. Това се получава, когато не е съчетана работа.
Панорама следи. Личности, имена и събития от историята на Варна, които ни свързват с европейските ценности. Панорама следи. На мен ми идват, говоря за начинаещи певци, идват ми всяка година напъват. Аз съм изключителен глас, вие трябва да ме чуете. И аз им казвам, вие ми идвате от 3-4 години по един и същи начин. Все едно, че имате един прекрасен инструмент и през цялото време ти свири една и съща гама. Виж каква хубава цигулка имам, до, ре, ми, фа, сол, си, до. И пак му казах, хубаво е, ма не можеш да свириш. Как не мога? Нали я имам? Ми имаш и аз имам ръка, ама не мога да рисувам. Имам крака, ама не съм балерина. С нещо друго съм. С гласа си, ама защото съм имала само глас. Защото съм имала други качества, които съм могла да покажа. Да отворя пред хората. Да не се огранича. Ограничаването на човешките енергии са големи. Искам да се уточним по този въпрос. Пендачанска не е мое откритие. Пендачанска откритие на майка си. Майка е певица. Мишо Ангелов, диригента, е мъж на майка й. Баща й на Пендачанска е един много добър музикант. Дете, което е расло, само се е открило. Майка й пява в скалата Турандот, детето беше на пианото и се притесняваше, че с една репетиция са я пуснали. Дете, което е раснало в тая среда. Тя си дете, което е родено музикант. Мишо ми я доведи да я чуя и да я пусна. Дали ще я пусна? Пуснах я, защото е много музикална, интуитивна, но аз нямам никаква заслуга за растежа на това дете. Това дете е расло с други преподаватели. Това дете е талантливо. Има една съдба, която аз се предупредих да не бърза много, защото е много тъжно, когато прегориш до 35 години и после гледаш, че другите, които нищо не са били по твое време, върват напред. Вижте какво, не може да не бъде феноменално това, че на 17 години един пей травята. Цял живот не можах да изпея. Феноменално е музикалността, е феноменално преодоляването, но имаше още много да работи. Слушахте Александрина Пендачанска в финала от операта Травята. Документален запис от Варненско лято през същата тази 1994 година. Вярна на своята интуитивна природа, Гена Димитрова прави и някои любопитни и неочаквани обобщения за националния ни характер и за родната ни действителност. Ние имаме този навик да покажем колко мляко може да даваме и накрая ритним кофата и разсипим. Това го имаме страшно много в българския народ. Ние не можем да оценим какво точно плюс това. Когато решаваме да поправим нещо, събаряме старото. Остави го старото и до него направи новото. Той старото ще послужи за нещо. И в това отношение аз действително съм много критична и много пъти са ми го казвали и ти просто си разрушително критична. Ние имаме два недостатъка в нашия българския характер. Или се затваряме и искаме да ни познаят какво е вътре, без да се отворим, или фърчим по облаците. Ние сме всичко, ма без да имаме вътрешно, да имаме покритие. И това нещо специално на хората на изкуството, и то не е само на хората на изкуството, но понеже нашето е така абстрактно, страшно много им пречи. Ние имаме много потенциални сили, само че това, което мене винаги ме е огорчавало, виждам как сме създадени. Видяхте ли го нашия отбор, как игра? И как накрая ни игра? Идва майка и ми води дете и казва:
То е гениално. Госпожа, гениално ме на 18 години. Това, което ми представяте да прави, трябваше да го направи на 8 години. Всичко не е надоправено. Изпуснали сме всички влакове и искаме да ни признаят за гениални. Тоест, ние сме непостоянни, не свършени. Ние постигаме нещо и аз доказах на себе си. Завърших второ отделение с отличен, доказах на себе си, че мога. Сега мога едва с тройката да карам до 11 клас и после трябва цял живот да ме признават за това, че второ отделение завърших с отличен. Това сме ние, казвам ви го. За голямо съжаление. Винаги съм се удивлявала от тая енергия, която избухва, която води. И след това вика, аз знам, че мога. А то вика, може всичко. То гениално моята тема. 16 години не може да направим нещо. Късно е. Какво може да направим на 16 години? Те от 8 години почват и стават гениални и се борят. Особено в музиката, нали, говоря. Но всяко нещо, като го хваниш, до края трябва да го доведеш. И днес, и утре, и на 60, и на 100 години. Панорама следи. Аз имам слава. Аз нямам власт. Ако аз бях на власт, щях да говоря по друг начин. Но слава Богу, никога в живота си не съм имала такива аспирации. Аз чисто и правство, не знам дали знаете, че се занимавам с астрология. Аз имам един Плутон, който означава отношение към властта. Пълна омраза. И това го намерих съвсем скоро в една книга, пише, хора с такава позиция, ако им дадеш цели правителства, ще ги разстрелят до стената. Никога не се отъждествявам с нещо от собствения си опит или да се представям като такъв. Не, знам, че на това место трябва да излезе това чувство и да имам в думата, която казвам, той е тип, ако е агресивна да е агресивна, ако е сладка да е сладка, ако е нежна да е нежна. Аз ви говоря сега на този етап, не че съм била такава. Човек издраства, защото репертуара, който правя, аз имам 22 опери, 24 ли са, 24. От тях само 5 правя, защото съм този тип глас, който го няма непрекъснато само за това ма търсят. Би ми било много по-голямо удоволствие да пея повече Силата на съдбата, повече Валс Маски, повече Симон Боканегра. Но има много лирични сопрани за тях. И предпочитат тях. После станах и на възраст, затова слизам и към мецо сопрано. До такава степен владея нещата, че отстрани знам тая вечер какво не съм направила, което съм направила по-добре, как ми се е получило. Просто отстрани мога да се гледам. Понеже живеем в момента, във време, в което най-важното е да спасим хляба. И всеки вика, или другия, който е спасил хляба, вика, сега е времето, понеже нищо не е стабилно, да се държа, да ми е за парите. Най-важното е комерциалната част. Нашето изкуство е било винаги на дотации. В цял свят е на дотации. Скалата е на държавни дотации. Големите театри са на държавни дотации. Малките театри са на градски дотации. Значи, зависи колко в един град хората искат. Прави се допитване до хората. Искате ли я тая опера или не искате? Колко произведения може да направим тая година и колко няма да направим? Ако нямате публика, която да иска, хора, които да си казват, добре, аз нищо не разбирам, а децата ми утре ще израснат. Аз залагам на това нещо, инвестирам, но ще пратя и децата ми да учат малко и да се просветим и да имаме да бъдем като хората по света. Ако това ни разсъждение го няма, излишно е да държим държавни театри, за да осигуряваме щатни заплати, жалки. Не може певеца да бъде с жалка щатна заплата. Той не може да бъде творец. По-добре да гладува, да мизерува, да се направи, да ходи по театрите по света, да няма семейство и да стане голям артист, отколкото да си мисли, имаме на щатна заплатица, няма да съм никакъв артист, няма да има много роли в този задрямал театър, тук, който никой не иска да дойде да ме слуша, ще живее. Няма смисъл да съществува този вид театър. Ако аз съм министър на културата, дано никога не стана, бих поразгледал малко по света другите държави как го правят, по какъв начин го правят, и бих се научил. Не сме първите на земята, мисля, че даже сме така малко по-настрани, и че има къде да видим и какво да видим. Бих видял, ако стана директор на един театър, аджеба бе, как се работи в другите театри. Ще отида при един най-стар майстор, ще кажа, на времето в твоя театър как се работеше, или един стар помощник режисьор и ще кажа как се работеше на времето, как се правеше заплата, по колко постановка, по колко репетиции се даваха, за да втасат тестото. А не правим така, колкото да сме направили, дочетем работа. Няма никакъв смисъл. Аз не можах да разбера, министърът днешния каза по едно време по телевизията, когато си бях през май, че нашата опера е правила някаква постановка, която някой е субсидирал, но не са били доволни, не се е получило въобще. Установило се е, че няма смисъл нищо да се прави. Зависи как сте я направил, на кой си я дал да я направи, как е използвал парите. Доверил се на някой, значи трябва тия някой всичките да имат някаква отговорност в тая работа.
Моята импресарка, например, е една много оперена жена, беше певица. Тя казва, важното е да си намерил точния човек. Като не си намерил точния човек, ти го заструпай с пари. Той не може да ти направи нищо. Накарайте мен да ви сготвя, ще ви направя варени яйца. Повече от това не мога. Това е положение. Вие бяхте с предаването на Радио Варна "Панорама следи" и изкуството на Гена Димитрова. Очаквайте ни след седмица в 18:30, когато ще ви разкажа за летния театър в Морската градина на Варна. Заедно с над 50-годишната история на театъра ще ви срещна и с малка част от участниците и организаторите на многобройните събития, превърнали сцената на летния театър в един от символите на Варна. До нови срещи от мен, Любомир Кутин, и от звукорежисьорката Кремена Георгиева.